Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV! Време е за семейно време с мен, мама Йоко. Днес при мен са две дами, които са се посветили на това да помагат на децата, които се нуждаят от допълнителна подкрепа в израстването си и образователния процес. Милена Пълнова е магистър логопед и съосновател на частно начално училище Милея, лектор в редица международни форуми и търсен събеседник по образователни теми. Диляна Цветкова е психолог, специалист по аналитична перспектива и психодрама асистент с над 20 годишен опит. Диляна също е част от екипа на Милея. Здравейте, дами, как сте? Здравейте, добре сме. Да. Като сме една до друга, сме добре. И много сте усмихнати, много ми харесва да. Това. Благодарим. Радвам за поканата. Радвам се да сте тук. Нека да започнем. Кои са децата с нужда от допълнителна подкрепа? Ами аз ще си позволя да започна първо, защото Диляна ще говори после конкретно за деца, които имат нужда от допълнителна подкрепа, ако трябва да се назоват някакви състояния точни. Mm-hmm. Но, например, но за мен децата, които се нуждаят от допълнителна подкрепа или обща подкрепа, както се разделя в предучилищното и училищното образование, са тези деца, са всички деца. Може да кажем, че всички деца в този момент, в който от детската площадка и пясъчника трябва да преминат към предучилищното си образование и да влязат в системата на училището, тогава то е, всяко дете има нужда от подкрепа да бъде приобщено към тази среда, която в много случаи, нали, е, за някои деца е стресираща, по-скоро за родителите им, а особено на децата, които имат, нали, се развиват по по-различен начин, нали, така да кажем, от по-голямата част, за тях вече започването на един първи клас, например, е кошмар. Така. Нали, за родителите им. И затова казвам аз, че различни облаци сме в едно небе. Въпросът е, че и т.е. всяко дете е различно и всяко дете има нужда да бъде приобщено, да бъде подкрепено в това израстване. Но вече децата, които имат по-конкретна нужда, са... Да, за всички деца преминаването от едно място, където е повече игра, в училище, където има правила и едни по-специални правила, за дечицата от тази група, която се казва дечица с специални потребности, да. Които може да са обучителни потребности, може и да са също така нужда от специфична подкрепа, които са вече с двигателни физически увреждания. Наистина те имат нужда да бъдат въведени с специалисти и с технически средства, ако, нали, така трябва да сме по-така пълни, с адаптирана среда и с много други неща, които са необходимо едно образование да се случва за тях разбираемо и адекватно. В момента в повечето училища доста деца от аутистичния спектър и деца с хиперактивно поведение, с специални образователни потребности имат възможността да бъдат в клас. Но какво се случва и какво коства това на учителите и на техните връстници? Реалността е съвсем друга. Да. И тези деца, конкретно от аутистичния спектър, с хиперактивност, дефицит на внимание, имат нужда от такава допълнителна подкрепа. Нали, на фона на цялото разнообразие, те са тези, които имат нужда от такава допълнителна подкрепа, която се осъществява от екип, от хора. Здравейте! Вие сте с рубриката «Полезното е лесно». Аз съм Ралица. А тук в студиото с мен е Сияна. Здравей, Рали. Сиянче, здравей. Днес мисля да покажем на нашите зрители как да си направят една здравословна, хубава закуска, като с помощта, разбира се, на продуктите, които са тук на плота. Всички тези продукти са направени от наша българска шипка. Така, значи, мисля да започнем с тоник като напитка от Люспа от шипка.
Понеже е нужно технологично време, ние с нощи накиснахме 40-50 грама люспа от шипка в 1 литър вода. Хубаво е да престои 12 часа и съответно ако си я накиснете, направим това нещо от вечерта, на следващата сутрин сме напълно готови да консумираме тази прекрасна напитка, която ние ще тестваме след малко. Така, тук в тази купичка съм измерила точно 40-50 грама. Спокойно можеш да ги изсипеш в литър вода, просто за да покажем колко е, не знам дали е нужна лъжичка, но да. Да покажем колко всъщност е лесно. Това нещо престоява 12 часа. И хоп, на сутринта имаме абсолютното нужно количество витамин С, което можем да може да поеме организма ни. Аз съответно ще отпия сега. На здраве. Любопитно ме, защото ти мисля, че всъщност пробва го май сега преди малко. Така да споделиш. Има такъв леко кисел вкус и е много свежо, точно за лятото. Според да. Мен е прекрасна напитка. Аз мисля, че това ще се превърне в любимата ми лятна, здравословна напитка, богата на витамин С. Аз просто искам набързо да кажа за самия шипков плод, че той може да се нарече един поливитаминен концентрат и в природата не съществува друг естествен продукт, който да е така богат на различни витамини. С, Е, Б, но Б2, изреждане, много витамини, стигаме до два пъти, Р дори под съдържание на витамин С. Шипковия плод дори няма аналог в растителния свят на 100 грама плод. И последно нещо важно, което искам да отбележа е, че по съдържание на витамин B1 и B2, шипката се нарежда на първо място, а по количествата каротин на второ. И просто за шипката ние можем да говорим толкова много и че едно предаване няма да ни стигне, но сега предлагам да преминем към една рецепта за здравословна закуска, която аз си правя всяка сутрин и бих се радвала сега да я направим с тебе заедно и примерно да започнеш и ти така да закусваш.